Здравейте, драги приятели! Вие отново сте с предаването Църквата на мълчанието. Мой гост е Нидал Алгафари по темата Българска православна църква, българска интелигенция. Видяха се и се не познаха. И да продължаваме с следващия въпрос. Смятате ли, че Българската православна църква днес може да бъде наречена отдел ритуално-обредна дейност? Чак така да нареча, че ми е тежко, защото тя със сигурност занимава и с някакви други неща. Какви? Да купува, т.е. да продава имоти църковни, да се договаря с политици, да си дава, продава влиянието, което има върху хората на дадена политическа сила в даден регион. И това сме го виждали. Но, за съжаление, няма ги тези, които би трябвало да обяснят даже елементарни неща. Например, преди седмица някъде беше 14 февруари, денят на влюбените, което е изключително красив католически празник. Много е хубаво, много хубаво се обясняваме така. Въпросът ми беше къде беше църквата на този 14 февруари, когато трябва тази наша църква да обясни, че любовта е към Бога, тя е всеки Божий ден. Всеки Божий ден. Тя няма определен ден, за да обичаш и да си влюбен. Ами това е като 8 март. Същото. Къде е нашата православна църква, която да се беше опитала в годините на този тежък преход, в който преход той не е само икономически, той не е само социален, той е и духовен за цялото българско население, да се опита да ми обясни, че ние имаме празник, който е, може да празнуваме цветница или да празнуваме, най-правилно може би да са цветница, че там е най-хубавото изказване на любов. Само, че по нашия си начин, който е традиционен български, който е свързан и с църквата, с лазаруването на Лазаров ден. По същия начин можеш да го направи. Можеше ли църквата да потикне или да тласне онези политици, които и искат толкова много влиянието, да поне в тези дни да се беше наложило българското? Не да си подаряваме на 14 февруари сърчица и мечета, а да можеше на Лазаров ден, например, да момите да отидат в къщата на момъка и там да се обяснят, защото това е било единственото в целия свят по това време моми да се обясняват в любов. Хелоуин. Много хубав празник. Децата много му се радват. Красиво е. Но защо нашата църква, макар и да е доста езическо, не направи така, че да остане българското, което са нашите кукери, които ги имам? Къде е тази наша църква? Кукерите не са особено свързани с типичната църковност, да кажем, но те са част от нашата битийност и е много красив празник, така или иначе, и би трябвало да бъде по някакъв начин подпиран от... Църквата го е направила преди много време, когато е приела тези дни. Защото нито Спасов ден има нещо общо с църквата, нито Ениов ден, нито... Така е, да, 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 така е, да. Но мъдростта на онези пра-пра-пра наши деди, които са били в позиция на силата на църковния, на духовния живот, са намерили начин, при който да приобщат онова... Точно така, значи. Това е цветността, към, това е цветността, да, на нашата нация, всъщност. Към бита на българина. И затова са били в онази изключително красива симбиоза на едното с другото. Сега го няма. Знаете ли... Липсва ми, извинявам се, че да го продължа това. Липсва ми нещо, което за мен е много силно. Православието никога не е било с тщеславието. Никога не е било сребролюбно. По ония години, за които съм чел. Къде е онзи пример, който би трябвало нашия духовник, независимо кой е той, да върви по пътя на Исус? Исус дали е ходил с боти? Дали е ходил с позлата? Дали е ходил с едни бастунчета и с едни жезли, такива с злато и с това? Дали Исус е влизал в храмове, в които има толкова много злато и това? И даже преди време, когато нашият патриарх излезна за една от коледите и помоли хората да даряват по това време, тогава написах едно открито писмо. Само се погледнете. Отгоре до долу златото, което го има при вас само в този момент, може да изхрани едно село продължение много дълго време. С какво вие ще допринесете с това злато за духовността? Къде са ми онези хора, които ще тръгнат от къща на къща, от улица на улица и да разнасят така нареченото Божие Слово? Къде е онази, които да разнасят онези ценности, които ги имам? Това
можеш да го направят в симбиоза, както вие преди малко казахте, с интелигенцията. Само, че нашата интелигенция в момента е зависима от държавната поръчка, държавното издаване на книги, държавното финансиране на филми и за това те нямат нито времето, нито желанието да се занимават с духовност, защото духовността е много тежко бреме и тя не изисква нищо друго, освен талант, воля и подкрепа. И работа. Подкрепа и подкрепа. Да, работа и подкрепа. Значи, църквата да ги подкрепи. Преди време Българската православна църква бяха наречени митничари на Бога. Митничари, само че които никой не ги е назначавал. Смятате ли, че това е така добро изказване за това положение, в което се намираме днес? Със сигурност може да намерим много квалификации, които да... Така, и да са злобни, и да са обидни към... Тази квалификация е изключително... изключително смислена. Има такива случаи. Но ето, например, аз не смятам, че е правилно от наша гледна точка да хвърлиме изцяло черното петно върху църквата. Със сигурност има хора, които не са добри. Никой не хвърля нищо. Със сигурност има хора, които са злоупотребили. Със сигурност има хора, които са забравили много отдавна, че те са на пост духовен, а не на пост министерски. Но това някакси, което ми се иска, е тези наши по-висши в клира да се опитат по един или друг начин да видят как Българската православна църква губи позиции. Загубата на тези позиции ще бъде след може би 10, след може би 20, 50 години до такава степен, че ще стане Българската православна църква екзотика. Смятате ли, че липсата на избор, значи всъщност трябва да ви кажа, че липсата на избор означава липса на съборност. Съборността е изключително важен елемент от православието. Или всъщност безсъборността на Българската православна църква играе бабична роля, защото за мен е изключително важно, както и вие казахте в самото начало, хората да избират своя духовен водач. Ако това не се получи, в такъв случай той не е част от тях. Да, много сте прав, че трябва да има тази съборност. Но тази съборност, за да я има, трябва да е подготвен народа. Защото по същия начин мога да кажа, например, дали референдумите в България, защото това е съборна, могат да бъдат начин на живеене, както в Швейцария. Дали е готов нашето братя, по нашите географски ширини, да бъде до такава степен духовен, до такава степен силен, до такава степен отговорен, че може да вземе правилното решение. Не, тук не става въпрос за внасене на духовност, а за избор на духовен водач, който да внесе духовност. Ама, значи, за да бъде избран, трябва да имаш подготвено така паството ти да е готово. Аз смятам, че не са готови. Аз мисля, че всеки един, който има отношение към своята вяра, би бил, как да кажа, положително ангажиран да даде своя вод за един или за друг човек. Това е при идеалният вариант. Но тъй като не смятам, че ние сме се още готови за това нещо. По тази логика означава, че ние трябва да си седим и да си чакаме и да, не, трябва да, да, има да се подготвим по някакъв начин. Да, има някаква реформа. Именно да е. Реформата означава по някакъв начин стъпка по стъпка. Нашата реформа църква се е запазила именно заради нейната тотална консервативност. Реформи се правят от хора, които са избрани, за да направят тези реформи, иначе те са самозванци. Да, не само, че такъв е канона в момента, че тези са синодални старци, които са на едни до 100-летни години, с достатъчно мъдрост, която би трябвало да имат, не са готови да го направят. Не, те не са избрани, те са назначени. Те са назначени. Така. Но, тъй като те са назначени и са във веки веков, т.е. докато са живи и здрави, те ще бъдат на тези постове, ще трябва да се подготвят другите, които ще го направят. Всяка една малка промяна или голяма промяна в православието, и то на нашето православие, става трудно и много трудно. Но трябва да имаш подготвени хора за това нещо. Аз съм убеден, че ако в България в момента пуснем референдум, какво трябва да направим с нашите братя роми, гарантира ви, че над 90% от хората ще искат нещо, което е абсолютно неправилно и неверно. Тоест, народът ни не е готов. Поради тази причина се правят референдуми по определени въпроси, не по всички. Именно. И затова, ако трябва нещо да се направи, то трябва първо тези, които са под
този кастинг голям, който на нашите синодални старци, това са именно тези хора, поповете, свещениците, по-нищото духовенство, което да трябва да разнася духовността, да просветли достатъчно хората, за да бъдат готови да направят правилния избор. Защото ако сега ги съберем хората, те ще изберат най-вероятно неправилния, защото има възможност, ако скараме един известен певец или някой да го избираме за патриарх и ги съберем хората, ми може би да го изберат него. Защото не са готови. Не са подготвени. Не е точно така, защото трябва да ви кажа, че има много хора, които се интересуват от църква и те знаят много добре какво е събор, за какво и да е реч. Цяла книга, която пише как се прави събора, кой отива там, за какво и да реч. Само, че това нещо не се прави по простата причина, че го виж избрали някой, който пък е правилен. Изборът не винаги е най-правилен. Така, аз мисля, че в църквата специално е. Но това е отделен въпрос. Затова сме се събрали с вас, за да си кажем мнението, за да си кажете вие мнението, а пък аз да мога да помисля какво мога да взема като правилно или не и да го предложа на нашите зрители. Така, българската интелигенция, парцелирана, строго парцелирана или... Не, нашата интелигенция, абсолютно, за съжаление, разпиляна. В момента е зависима. Тя е зависима от държавните поръчки и затова те са около държавната софра и се опитва да се умилкват. Който да взема от големите ни ярки или писатели, или певци, или така нататък в момента, като ги има, гледам как те се въртат по един друг начин към някакъв пост, който да им взе държавата, или към някаква кампания, примерно предизбора, за да могат да вземат пари, защото с това, което те произвеждат като литература, като картини, като музика, не биха могли да се издържат. И затова имат нужда от някаква допълнителна патерица и тази патерица единствено, което могат да дадат, са държавата. В миналото е имало и такива хора, които са така наречите меценати, които са държали на духовността и са дарявали. Затова са преди много-много години са така е изпъкнала нашата иконография, която сме имали, нашите школи, които са рисували. Защото сме имали богати, заможни, духовни българи, които са плащали за този тип рисуване. Те и манастирите са плащали и така нататък. Изобщо да. Така. Плащали са на даскалите. Плащали, но това са били не държавата, а това са били богатите, заможни. Богатите, заможните в България в момента са в период на много тежка реформа от едни мутренски времена, преминавайки през бизнес, докато не се разпаднат и дойдат техните деца, които са учили в чужбина или са учили в университет, да започват да мислят по малко по-различен начин. Ами не е задължително, защото едно образование, това е специализация върху дадена специалност, но при никой случай не е култура. Да, но се прихващат от културата на Запад. Едно да си учил в Швейцария или в Англия. Определено. Няма като да се върнеш, отколкото ако си учил в държави с див строй. Много често така, като разгледам стари снимки и нататък, така виждам Байрадой, Радин става въпрос. Последните му месеци, така имах възможност често да се виждаме. Той много често говореше за простака. Беше ми казал веднъж, виж какво, то ще се пребориме всичко, но с простака не знам как ще се пребориме. Да, много хора се оказват, че това е единственото, което не може. Глупостта и простащината е трудно се преборва. Ама ето, че те са и в двете неща, за които говориме. Те са и в църквата, те са и в така наречената интелигенция или лъжи интелигенция. Не, тя не е лъжа интелигенция. Интелигенцията съществува, тя е има. Не, ясно. Но... Тя винаги е съществувала, да. Но тя винаги е била в... Значи, от едната страна е властта, от другата страна е лъжа интелигенцията и те са посредата в Защото защото сме малка държава и всеки един автор в България не може да постигне онзи голям резултат, който си, ако си на пазар като Съединените щати или пазар като немско говорящ или френско. Ние сме малки. Когато сме малки, се опитваме по един друг начин да бъдем зависими от държавата и се предлагаме. Сами се предлагаме, тогава се автоцензурираме. За мое най-голямо съжаление, едно от нещата, което ми е направило впечатление и може би православната ни църква в нейния най-виш клир биха могли да помислят, че на големите тържествени и празници, и молитви, които се случват, литургии, които се случват в църквите, би било добре да поканят. Наравно с политиците, да поставят духовни хора. Ами да, да поканят писател, да поканят това. Когато аз видя, че патриарха
който благославя, примерно, президента или благославя царя или благославя министър-председателя, видят, че до тях той е поканил, патриарх е поканил един Антон Дончев или е поканил един художник или е поканил някой изпълнител, певец, по друг начин ще погледна. Да, разбира се, естествено. Много правилно. И това е нещо, което не изисква. Това нито особено време, нито особени пари, нищо не изисква. Просто това ще отношение. Ще покажат отношение. Може би, надявам се, че ще го направят. Така, как ви звучи идеята България на обща цел? България на обща цел е много широко понятие и всеки разбира под България различна цел. Така че ми е... в контекста, който говорим. И там ми е много широко. Не е това. По-скоро съвсем друго трябва да бъде. Трябва да бъде любовта основната цел. Не толкова България, да казваме България, защото аз вярвам, че би трябвало да се обичам с всичките около мене и с македонците, и с сърбите. Не, че това ще е много националистично, някакси много откъслично, ще ни откъснем, за но по нов начин ще ни направи някакси. Ма всеки обича приятелите си, обаче семейството си. Да, но тъй като говорим за църква в момента, смятам, че църквата не може да дели миряните си на каквито да било на етнически... Не, аз не говорих за църквата, аз говорих по принцип за интелигенция и църква. България е на обща цел. Значи смисъл да работим за България, да работим за родината си. А да работим вече, това е едно друго. Това е. Иначе, за това става въпрос. Звучи някак... Нямаше да ми прозвучи добре, но да се обединят, да работим за това духовния живот на България. Смятам, че това е логично и тогава вече не само църквата, това трябва и мюсюлманите, и мюфтийството. Това означава, че и даже тези, които са атеисти, и тези, които са от другите вери, да се обединят в името на духовността за на това, цяла България. За това и да реч. Това така, е нещо много красиво в този вариант. Така, сега няколко бързи въпроса, както се казва, защото времето ще ни притисна отново. Задължителен ли е Юда? Не. Зависи от тълкуването, защото има две тълкувания за Юда. Едното тълкуване е, че той е този, който е направил така, че волята, която е трябвало да се случи с Исус Христос, да се случи, т.е. да бъде разпознат и да бъде разпнат, защото ако не е бил Юда, нямаше да се случи това нещо. От друга страна е темата предателство, което са го нарочили този човек. Аз не смятам, че той е в онзи вариант на тежък предател. Затова ние в България си имаме и друго. Че освен Юда сме си вкарали и поп Харитон, и поп не знам кой си, че са предатели, все предатели. И се опитваме поп по този Харитон, начин... Поп Харитон никога не се е говорило за него, че е бил предател. Сбърках, извинявам се. Поп Кръстю. Оказва се, че и той няма нищо общо с тези неща. Да, той няма нищо. Така. Но бяха нарочени. Не може да наричаме духовници, под която е това, или светци, или някакви да бъдат... Така, по-нататък, понеже казахме бързи въпроси. Добре. Вие сте режисьор. Какво е трагедия? Много ми е трудно и това да го обясня какво е трагедия. За някой се приема трагедията във вид на мелодрама, когато е нещо много тежко и да разплачеш едни хора. И това може да е трагедия, когато се стигне до някаква тежко изпитание. Гладът трагедия ли? Господин Алатвари. Да. Това е най-голямата трагедия. Аз очаквах точно това да ми отговорите. Не мога да кажа само, че гладът, защото и здравето е трагедия, когато се развали. Не знам. И тогава вече не знам дали е глада или е влошеното здраве. Влошеното здраве може да се оправя, но с глада сме много... И глада много, може. В едно много... Защото глада води до разваленото здраве всъщност. Както и да е. Къде е обикновеният човек? Труженик. Къде се намира в момента? В основата на всичко. Чудесно казано. В основата на парите, в основата на духовността, защото обикновен човек е този, който изработва. Това е в основата, обаче кой получава венеца? Венеца вече, който се докопа до него, и това обикновено са хората, които са по-силни мускули, с повече оръжие, с повече пари. Но не и обикновеният човек. Обикновен човек е този, който трябва да консумира примерно нашия труд, книги, песни и така нататък, той трябва пък да изработва парите на богатите. На днешно време възможно ли е нещо общо между Българската православна църква и българската интелигенция в този вид, в който са? Със сигурност може, когато големият, в случая православието, църквата, подадат ръка на духовенството.
И има много дребни елементарни примери, които мога да дам за такова нещо. Едно от нещата ги казах, че ако поканат такива хора в църквата на големите празници, да ги видят до президента или министър-председателя. Ако, например, отворят няколко манастира, имаме толкова красиви манастири, при които да могат, примерно, писатели да ходят да пишат там, за да се почувстват в друга природа и в онова, което е манастир, със сигурност това са дребни неща, но могат да ги направят. Добре. Ами аз мисля, че така завършваме общо взето предаването съвсем един хубав отворен прозорец в края на краищата, който би бил изключително полезен за всички хора, които живеят в тази страна. Дай Боже да сме могли да отворим прозорец. Да, ако църквата и интелигенцията решат да се обединят дори в най-малкото нещо, това ще се отрази моментално на всички по някакъв начин, защото хората трябва да разберат, че не пълният хладилник прави добрия живот, а добрите отношения между нас прави добрия живот. Аз поне така мисля. Независимо от това какви виждания ние имаме политически, религиозни или каквито да били. Чуштината трябва да бъде на първо място. Любовта на първо място, обичата и тогава всичко останало ще се подреди. Благодаря още веднъж, скъпи приятели. Това беше за това предаване. И аз бях длъжник към хората на Перото да го направя, за да го сравня с тази институция, която много често смятат, че в която много често хората смятат съм аз самия. Така че вие сами преценете дали тази Света Троица, кмета, даскала и попа не е най-добрата за България, така както е била преди години. До нови срещи и една приятна неделя!